Бъди там. Чуй, виж, ликувай. На концертите на Гергана, Дичо и Шанел от Music Idol ти имаш свободата да изживееш това с националното турне на Pulse.com. 19 юни Стара Загора, 20 Хасково, 21 Кърджали, 22 Пловдив, 23 Пазарджик, 26 Благоевград, 27 Кюстендил, 28 Перник, 30 Монтана, 1 юли Враца, 2 Плевен, 3 Ловеч, 4 Велико Търново, 5 Русе, 7 Разград, 8 Шумен, 9 Добрич, 10 Айтос, 11 Ямбол, 12 юли Сливен. Не пропускай националното турне на Булсатком.